днешното издание на предаването очаквайте разговор в студиото с Максим Бахар, един от най-популярните PR специалисти у нас, за световния комуникационен форум в Давос, за новите медии и връзката между теорията и практиката, както и за имиджа на България пред света. По-късно в предаването Юлия Христова ще представи с репортаж френската авторка Лоранс Плазне. Един разговор за религията Шарли Ебдо и заплахите в глобален план. Този репортаж ще бъде и анонс към цялото интервю, което ще можете да видите в програмата на телевизията ни през следващата седмица. И още, Съюзът на българските журналисти вгради капсула с послание до бъдещите журналисти, която трябва да бъде отворена след 100 години. В рубриката «През ключалката» Карина Ангелова представя музикантите Руди, Дули, Муден и Кокушев, които стоят зад обнародването на думата «Айляк». Аз съм Дони Каризова. Започваме! Днешният ни гост Максим Бахар е един от най-популярните PR специалисти в България и по света. Вице-президент на Световната асоциация на PR агенциите, многократно награждаван в България и на световни форуми, неуморно участваш в различни проекти и социално значими кампании. Всекидневно поставяш си лични предизвикателства с многобройни медийни изяви, но винаги с експертен поглед и с интересна позиция. Добре дошъл в студиото на медиите. Добре и хубав уикенд на всички ваши зрители. Поводът, формалният повод, по който ви поканих, но ми се иска да говорим и по много други теми, всъщност е форума в Давос, от който вие се завърнахте преди дни. Какви са новините от там? Това е шести поред световен комуникационен форум в Давос. Винаги сме свързани с големи икономически форум, защото много от участниците, които се занимават с медии и с публични комуникации, и които придружават президенти и правителствени ръководители, остават и на нашия форум. Тази година имаше два основни акцента, като изключваме, че за първи път видях българското знаме на конгресния център в Давос отпред и поснимах и създаде много положителни емоции, защото за мен е много важно. Вие сте бил единствения българин, който да, бях единствения е бил българин, на форума. Но за мен е важно да го има и българското знаме отпред и да се знае, че България участва в тези форуми. Конгресният център в Давос е място, което постоянно присъства по телевизии. Десетки хиляди души всеки ден минават от там. Два бяха акцентите. Единия – социалните медии, какво от тук нататък и как да ги управляваме. И втория беше така наречения storytelling или разказване на истории в нашия бизнес. Това е една много модна тенденция от последните, бих казал, една-две години, че след като ние притежаваме медии, то трябва да умеем да разказваме истории в тези медии. Имаше няколко много интересни презентации на тази тема. Моята презентация беше на тема модерното PR образование. Нещо, в което аз съм много активен участник и работя много от години. Знаете, че имам и частен колеж по PR, единствен и лицензиран в България. И полагам много усилия така, че практиката да може, колкото се може, по-ефективно и по-бързо да отиде при студентите или при тези хора, които идват в нашите офиси. И това беше моята презентация. Доволен съм, защото виждам, аз съм от първия ден, от първата минута бих казал в самата организация на форума, за първи път видях представители на 55 държави, които са много повече, отколкото на Световния икономически форум дори, на големия форум, защото там се лимитират между 25 и 30 държави. Имахме 55 държави, за първи път една голяма китайска делегация, индийска делегация. Това е една възможност не само да се види, че и в България PR бизнесът е много напред, което го твърди от години насам и съм сигурен, но това е възможност и да се види как нашия бизнес се развива в други части на света. Казвате новите медии, нещо, което за мен е изключително интересно. Медиите всъщност писаха, че сте влязал в остър спор с известен професор от университета в Бокони и с един, можем да кажем, PR магнат руски. Тезата каква е била, която вие сте защитавали и така провокирала този спор? Аз с Сергей Зверев от Москва съм много добър приятел. Той притежава най-голямата PR компания в Русия, Cross Media. Знаете, че в Русия, която един е най-голям, той наистина е супер голям. С господин професора там се запознахме, но с Сергей много пъти спорен е тази тема. Аз си мисля, че те повече обръщат внимание на образованието, докато аз
или на теорията, на това, което се прави в университетите. И в Русия, между другото, факт е, че обучението е доста силно и много от компаниите акцентират на обучение в университетите. Аз преподавал съм в няколко университета, включително и в МГИЛ. Докато аз твърдя обратното, че нашия бизнес се прави в лабораториите на офисите, т.е. в практиката. В реалния бизнес. Тъй като наистина нашата практика, първо пред очите ми се променя всеки ден, начинът по който правиш едно събитие или начинът по който решаваш една криза или начинът по който се опитваш да станеш интересен на една медия, днеска може да е един, след една седмица вече е съвсем различен. Това в университетите не може да се научи. И съм голям радетел на това да студентите да могат да работят, особено студентите в нашия бизнес, да могат да работят още от първия ден, когато станат студенти, а да не стоят в университетите или да не търкат банките и да си водят записки, защото те ще са им нужни един ден, но това ще бъде само 10-20% от тяхната работа, която дойдат при нас в офисите. Има много студенти в компанията си. През всички тези години съм имал, може би, стотици със сигурност студенти са минали и всички са твърдяли, че един месец в нашата компания или един месец в реалния бизнес е по-ценен, отколкото един семестър в университета. Как смятате, студентите идват подготвени теоретично да научат нещо практическо или по-скоро идват с една идилична представа за работата на пиара, който в общи линии организира бляскави събития, непрекъснато се грижи за имиджа на известните и до някъде се сближава с тях? Всъщност, виждат ли, че за всичко това, за работата на пиар експертите стои много часове, подготовка, много бачкане. Много бачкане, да. Зависи от студента. Студентите са хора различни, както и хората в нашия бизнес, както и журналистите. Тоест не им създават в университета такава представа? Има млади колеги, които идват при нас с наистина имагинерна представа за нашия бизнес или с малко криво разбрано така възприятие за това какво ние правим в нашите офиси и те обикновено си отиват след седмица-две, защото не могат да си съвпаднат с това, което ние правим, моя екип, което прави в реалния бизнес. Голяма част от младите колеги, които идват при нас обаче, са много добре подготвени, защото освен това, което виждат от своите преподаватели в университета, което е само теория и нищо друго, те все по-често прекарват много време в социалните медии, в различните черпят информация или знания от различни източници и могат много добре да се ориентират. Всички знаят, че нашия бизнес не е само да ходиш по светски събития и да пиеш добри питиета или пък да седиш до едни хора и да им даваш мъдри съвети и те след това да се появяват по телевизията и да се усмихват. Нашия бизнес е изключително отговорна и много, много, много прецизна работа. Казвате новите медии. Те до каква степен промениха пиар, занаята, пиар? Те не го промениха. Те го преобърнаха с краката нагоре. С главата надолу. те го направиха друг бизнес. Според мен дори вече съчетанието public relations не е толкова адекватно. По-скоро би трябвало да бъде нещо като social relations или social sharing, защото всички ние споделяме и споделянето е много основна част от нашия бизнес. Най-важната промяна, която новите медии или социалните медии допринесаха за бизнеса PR, е, че промениха собствеността на медиите. Преди 7-8-9 години клиента идваше при нас или в компаниите на моите колеги и казваше: произвеждам нещо много интересно или правя един много интересен проект. Искам вие да ми помогнете този проект да стане интересен за медиите. И ние правихме концепции, стратегии, планиране и всичко останало. Как да направим този проект интересен за медиите? Сега същия този клиент, същия този производител или същата тази фирма идва при нас и казва: аз имам медии, защото той наистина има медии. Той има акаунт в Twitter, той има стена във Фейсбук, той е много активен в LinkedIn и във всички тези други социални медии.
той ги именно не знае как да ги управлява. И затова от публичната, да кажем, представителност, която беше една от основните характеристики на нашия бизнес, в момента всичко се измества към съдържанието. И това е този сторителинг, за който говорихме, защото не е достатъчно само да имаш медия, не е достатъчно да имаш Facebook профил с 100 000 души и последователи, ами трябва да напишеш нещо интересно, трябва да съчиниш една интересна история, която да разкажеш за този продукт или за този проект, който ти искаш да промотираш. И това промени тотално приоритетите пред нашия бизнес или акцентите, които нашия бизнес имаше, защото от едни организатори на събития, каквито бяхме в голямата си част преди 10 години, ние сега сме едни, първо, писачи на интересни истории в социалните медии, за да можем да промотираме добре продукти на нашите клиенти и самите клиенти. И второ, ние се превърнахме и в едни менеджери на медии. Всеки един от нас има собствена медия, всяка една компания си има собствена медия, някой трябва да управлява. Трябва да доставя интересни новини, трябва да пише интересни неща в тази медия, трябва да ги степенува по важност. Тоест, социалните медии направиха нашия бизнес съвсем друг. Но трябва да спазва и някакви правила, защото тези медии имат своите правила. Еми, според мен правилата са свързани главно с интелектуалното представяне, с интересното и с креативното представяне. Разбира се, че никой от нас няма да тръгне да пише глупости или простоти, или това е повече от ясно, още повече няма да го прави с името си. Има в социалните медии, особено в България, в Twitter, една група от, огромна група от хора, която пише с псевдоними и си мисля, че всичко е позволено. Обаче, това не са хора, които правят public relations, това не са хора, които правят промоция, защото това, което ние правим, е много публично. Когато заставаш с името си, или с името, или с компанията, която ти представляваш, или с името на своя клиент, тогава отговорността е много голяма. И защото всяка една медия вече има влияние, то това трябва да става креативно, интелигентно, така че да предизвика интереса у хората, които всъщност ти би искал да заинтересуваш. Ще дойде ли време, в което блогърите ще са по-ухажвани от журналистите, от политиците, от пиар-експертите? Разбира се, то вече отдавна е дошло това време. Аз влизам често в спорове с блогъри, защото преди 5-6 години на една международна конференция тук в София казах, че блогърите си отиват и че блоговете залязват, което продължавам да го твърдя. Те никога няма сигурно да си отидат съвсем, защото винаги ще има хора, които ще искат да споделят своята гледна точка в дълги изречения и в, да кажем, малко по-големи формати. Но смятам, че блогърите в момента са доста ухажвани от клиентите и те сами го чувстват това, защото те по някакъв начин също формират мнение. Не толкова масово, както социалните медии, но те също имат последователи, хора, които ги читат и формират мнение. Казвате, че новите медии са променили изцяло света и са го обърнали в съвсем друга посока на тотална информираност и пълна прозрачност. И още това ни направи много по-добри. Прозрачността винаги прави нещата етични и разбираеми. Да, винаги съм казал, че всяко нещо, което е прозрачно, е етично. Тъй като ако ти вършиш нещо лошо и всички знаят за това, ти няма как да го вършиш повече това лошо. Най-малкото ще спреш да го правиш, ако не си вземеш бележка някакво. Докато прозрачността помага на хората да стават по-добри, помага им да се променят, помага им да не правят неща, които, ако е нямаше тази прозрачност в миналите години, те щяха да ги правят. И затова съм голям привърженик на написането от собствено име, написането от първо лице единствено число, отстояването на мнение, участие в дискусии. Колкото е по-прозрачен света, толкова е по-хубав, толкова е по-добър. Това ли са съветите, които давате, да речем, на политиците, които откриха в България малко по-късно, като че ли ролята на социалните мрежи, на Twitter, на LinkedIn, най-вече на Facebook, да са открити да пишат от свое име, не да разчитат на огромен екип, който да всъщност да лъже потребителите, че лично отговарят? Аз от много години казвам, че не се занимавам с политически маркетинг. По много причини. Една от тях е, че се намираме в южната част на Европа и тук емоциите в политиката са много силно изразени. И ако един ден аз или моята компания работим за някой, който е вляво, веднага след това ще, нали, този, който е в дясно, пък дойде на власт, ще каже, а не, с тях няма да работя, защото те са наляво. Това е, разбира се, че това е нонсенс, безмислица, но опитвам се да не давам
да кажем, съвети на политици, да не давам акъл на политици, защото те много рядко го спазват. У нас в политиката влязаха много случайни хора. Огромна част от тях са случайни хора. И са малко така политици, които са самонаправили, ама много бързо са самонаправили. През последните 1-2 години, само за да могат да участват в някакъв политически живот. И това, част от тях нямат дори добро образование. Голяма част от тях малко четат, почти не стоят в социалните медии. И колкото пъти до сега съм се опитвал да кажа моето мнение на политици, в повечето случаите съм прочитал в тяхните очи, бе, то какво ще ми каже на мене? Аз знам. Аз съм вече в парламента, или аз съм депутат, или аз съм председател на някаква комисия, или пък съм министър, заместник министър. Има, разбира се, и много свестни хора, особено сред младите, които знаят, че не са попаднали случайно на едно място, как политиката, защото хората са ги избрали. И ако са на това място, те трябва всеки ден да се усъвършенстват и да стават все по-добри и по-добри. На моите партньори или клиенти от бизнеса, обаче, давам съвети да бъдат честни, почтенни, прозрачни, винаги да отговарят на въпроси, които са им зададени, по възможно най-точния и най-изчерпателния начин. И винаги да помнят, че няма лоши въпроси, а има лоши отговори. Продължаваме с, надявам се, добрите въпроси и добрите отговори. И във втората част на нашето предаване ще се видим след секунди.